Как да избегнете подвеждащите обяви за продажба на имоти? Или как да не се хванете на кукичката на някои доста умели брокери? Ето 20 подвеждащи израза в обявите за имоти. Започвам с нещо любимо – луксозна сграда. Просто в България всички сгради изглеждат минимум като Версайския дворец. Особено ако се намират в някой крайен квартал. Луксозен имот. Разбирай, панелка тип Версаче. Минимум на пешеходно разстояние от центъра и модерната класика. Топ имот. Няма такава цена с 15 удивителни. Няма такъв имот с кусурнайсет удивителни. Да, наистина няма. Има хора, които си мислят, че може би има 3-стаен, обзаведен апартамент с морска панорама, че и гараж, и то на половината от цената на другите имоти в района. Хора, няма. Не го търсете. Ако случайно излезе такъв имот, бъдете на 1 милион % сигурни,